Здравейте, аз съм Женя Бърч и бих искала да ви представя едно нещо, което правим в Център Пътечка за психомоторика, което е невероятно, особено за майките, които са заети вечерта с семейството си, но през деня могат да оставят децата си, някой да ги гледа. И това е танцовата медитация дълбоко в себе си. Тя се състои от няколко части, като всяка една част е свързана с емоция, също с психологически процес вътре в нас и е медитация. Не е просто да си потанцуваме, дава ни възможност основно да се свържем с емоциите, които потискаме от заетото ни ежедневие и нямаме възможност да им обърнем внимание. И сега ще ви дам пример, като се съберем. Най-напред аз обяснявам етапите на медитацията, за да знае всеки къде е, да е спокоен. Като първият етап е така наречената фаза flowing на английски, на български е да тека. И тук движенията, които изследваме в тялото ни, са плавни, кръгли, женствени и също те отговарят на емоцията страх, защото много често, когато сме изплашени, ние спираме да сме свързани с тялото си, с дъха си, с другите около нас, замръзваме и затова това е една прекрасна възможност да изследваме коя част от тялото ни държи страха и ни пречи да изразим себе си по най-пълноценния и щастлив начин. След това ритъма преминава в по-бърз и това е стакато. Докато в първият течащия ритъм движенията са плавни, в стакато е обратното. Тук са ъгли. Тук търсим границата между да и не. Ляво и дясно, горе и долу, вчера и днес. След това ритъма се забързва още повече и преминава в един от най-любимите ритми на участниците и това е хаоса. Хаосът е прекрасен, защото той не дискриминира, приема всичко, без да дава оценка. Всички знаете, представете си един ден, в който имаме най-прекрасните планове и всичко се проваля. Това е хаоса. И този ритъм ни подготвя именно за тези моменти в живота. Да гледаме по-леко на тях и също да знаем, че ще има край и хаоса. И даже може да се научим да му се наслаждаваме. В хаоса разтваряме формата, разтваряме и кръглата форма, и разтваряме и ъглите. И се впускаме в дълбокото несъзнателно, подсъзнателно или интуиция също. Само интуицията може да ни изведе реално от хаоса, защото няма правила. Затова е и хаос. И след като преминем през върха на вълната, през най-бързия ритъм, след това почваме да забавяме, идва ред на лирическия ритъм, поетичния ритъм. Това е ритъма, аз му казвам, на създателя, на създателката. Това е ритъма, в който вече имаме избор, докато в първите ритми нямахме избор. Следвахме определени правила, дори в хаоса следвахме това, че няма правила. Тук ние решаваме как ще изразим лирическия ритъм. И след като преминем и през него, влизаме в последния ритъм и това е неподвижността или stillness. За да си го представим най-точно обаче, е добре да мислим за небето, за безкрайното пространство. Или представете си, че сте се изкачили на върха на планина и пред вас е целият хоризонт. Това всъщност е последния ритъм. Ритъма, който съдържа всичко. Точно както пространството има място за всичко и всички. И отново не дискриминира, както и хаоса, само че докато в хаоса нещата бяха прекалено забързани, прекалено неизвестни, в неподвижността имаме покана за почивка. Просто да спрем и да слушаме, да се насладим на звука
или на липсата на звук. Да се насладим и да забележим, че тялото ни танцува с дъха, че мислите ни също танцуват, емоциите ни танцуват. И отново казвам, че има пространство и място за всичко в нас и за всеки един човек в залата и всеки един човек в живота ни. Затова това е един много важен ритъм. Ако станем майстори на този ритъм, много малко неща ще ни безпокоят. Ако желаете, заповядайте да преживеете ритмите заедно с нас в Центъра по психомоторика Пътечка. В Тракия се намира Пловдив. Ще се радваме да танцуваме заедно емоциите си, ритмите си. Благодаря ви!